In a video last week, we explained what were the reasons linked to the actions of the Bulgarian Volleyball Federation, due to which Matej Kazijski left the Bulgarian national team in 2012. В тази връзка искам да кажа, че аз съм крайно разочарован от федерацията и от хората, които взимат решенията в тази федерация. Аз не смятам, че с тях мога да работя, не мога да имам доверие в техните решения. И по тази причина моето решение е да напусна. You can watch the full video in the link in the info box in the top right corner. Immediately after the decision of Kazijski, Bulgarian fans started active protests against the federation. In 2013, during a match in the World League, federation officials ordered the security firm hired for the event to remove protest banners raised by the Bulgarian fans. Здрави момчета с респектиращи татуировки явно много искат да са сред волейболните запалянковци. Не, Румене, искат плакатите на запалянковците. Правописна грешка или нечетлив почерк? Защо подявалите този мускулен юрак от те плаката на момичето? Не е виновен този, който дърпа плакатите, а онзи инженер, който припознава собствените си провали в тях. But how were they allowed to do that? In 2014, the fourth biggest Bulgarian bank linked to popular public figures and politicians went bankrupt. The bank was also a sponsor of the Volleyball Federation. От днес Корпоративна търговска банка е новият дългосрочен партньор на Българска федерация по волейбол. Подписахме договор за 4 години, като банката прие нашето предложение да стане генерален спонсор и нейното лого ще е върху екипите на всички национални отбори на България. But that wasn't all. А сигурно да направят... всички са получили пари от банката за трябва да своите направят... проекти. Получили са подкрепа. Да. Финансово. И сигурно не само финансово. Например, волейболната федерация далеч не само финансова подкрепа е получавала. In 2015, Bulgaria hosted European Championship Men, but the draw ceremony held in the beautiful National Theatre in Sofia turned out to be a tragedy or a comedy, depending on the perspective. Трепет да се насочим към самия жребий, заради който е цялата тази чудовна организация. На сега вече са Луис Мучага, Стефан Августинов и Димо Тонев, които ще изтеглят жребия. Разбира се, стига масата да се появи от някъде с урните, които трябва да изтеглим. Как може пас за жребия да не се сетят да изкарат масата и урните, бе? А, Кръстев, спокойно. Всичко е под контрол. Сигурен съм, че организаторите на събитието са подготвили ефектна поява на необходимите атрибути. Нечувано! Невиждано! Немислимо! Страхотно! Толкова тържествено късане на хартия ми не бях виждал! Ама виж каква кочи разпретнаха! И първо да си почистим работното място. Аз ще бъда като най-млад и най-малко участваш, най-активен в почистването. Still, the management of Bulgarian volleyball is in smooth water. Not figuratively, literally. Авария в зала Христо Ботев провали тренировка на волейболния отбор на Левски и постави под въпрос мястото на провеждане на дербито с Нефтохимик от предпоследния кръг в Суперлигата. Съоръжението се стопанисва от Българската федерация по волейбол. Менеджера й Борислав Кьосев заяви за Нова телевизия, че причината за солидния теч от тавана ще се изяснява утре след оглед от специалисти, а според него изгледите за провеждането на двубоя в четвъртък са добри. През този сезон сините са съпътствани от постоянни проблеми, свързани с отоплението на зала Христо Ботев, за която плащат по 900 лева на матч. At the end, the federation officials received a well-deserved award. Congratulations. Съставът на управителния съвет на Българската федерация по волейбол се запазва до 2021 година, стана ясно след официалната сбирка на членовете на управата. Всички членове запазват своите позиции, включително и президентът Данчо Лазаров, който остава начело над централата.